почнеш да го определяш, трябва да му сложиш малко спирт, за да не изсъхне. Защото под лампата, под която ще го сложа, всъщност ще го изпържи. Поне 6 нови вида за науката сме събрали от тази експедиция. А може да са и повече. Историята на тези открития започва назад във времето. През 1989 година с една комсомолска бригада между братските народи на България и Китай. В резултат на което идват 6 китайски студента и в стремежа си да им покажат нещо повече в България какво се случва, те казват, да ги запишеме на курс по пещери. Въпреки че за китайските младежи дори думата спелеология е напълно непозната, те са екипирани и изпратени край Ловеч, където се учат да връзват въжета, да използват стълба и да рисуват пещерни карти. И след 3-месечен курс те получават една зачка пещерняк на ръба. След края на бригадата, цели 23 години никой не чува за шестимата младежи. До началото на миналата година, когато в Българската федерация по спелеология пристига писмо от далечен Китай. Мастер Жалов, учител Жалов, аз станах директор на института по география на Юнан. Какво ще кажа за една съвместна експедиция? С тази неочаквана покана започва научното приключение в китайската провинция с площ 3 пъти по-голямо от тази на България. Природните паркове на Юнан са едно от последните неизследвани места на Земята. 5-членната българска експедиция е първата, която слиза под земята в търсене на нови видове живот, непознати за науката досега. Никой преди нас не е ходил там и не се знае там какво има. Той си представи сега тук половин България нищо да не се знае какво е под земята. По време на експедицията българите влизат в 12 пещери и събират стотици животни по време на една от най-мащабните и престижни изследователски мисии в последните години. След всяко едно изследване, вечерта имаше всъщност оперативка между нас. Всеки се занимава с неговата си част. Аз си чоплех и си разпределях събраните материали, животни. Другите правиха картите, трети въвеждаха екселски таблици. Там всичко, което го виждаш в природата, реално после го виждаш на масата. Тоест това, което аз събирах като биологичен материал, реално аз можех да го видя на масата всеки един момент. Уникален е начинът, с който българските учени почистват скелетите на дребните животни. С отговорната задача е натоварен специален бръмбър. И той много добре е изял черепа на прилепа и го е направил абсолютно изчистен, готов вече за определяне. Така че поне с това не се занимаваме. Тук, гледайки вече разположението на зъбите, ние разбираме вече точно кой вид е. Описването на животни в науката става по мъжки екземпляри. Това е пълен кошмар за биоспелеолог да му кажат, събрал си само женски. Това означава, че трябва да отидеш да събереш и мъжки. Преди да бъдат изследвани, животните трябва да бъдат изнесени от Китай. Това обаче се оказа по-трудна задача дори от събирането им, защото според местните закони те са собственост на китайската държава. В името на науката българските изследователи увиват проветките в мръсното бело на експедицията. Когато битничара там надникна в това нещо, той ги че там не може да има нищо интересно. И ние просто се мушнахме тихо, кротко и успяхме все пак да ги донесем до България. Събраните животни, както и разказът на българските учени, вече са достъпни за всеки в Националния природонаучен музей. Освен, че е повод за гордост в научните среди, тази експедиция има още една основна цел. Да запали онова детско в всеки един от нас, който го има, да изследва, да проучва, да носи и съответно после да се радва на плодовете от този целият донесен материал. За тази сутрин Иван Георгиев, BTV.